Ванюш, дигни, ако обичаш. Ще виж как се становиш. Ей сега, мама. Дигни, Ванюшка, да мога да я снимам. Айде, мама. Не, така, долу. Да седне и да рисува. Не дей така, трябва само да я държиш. Айде, мама, сядай. Айде да пееш на мама. Ще рисува ли? Виж къде има да рисувате. Стави, Ванюшка. Сега ще само да не го се търви. Айде, мама ще го държи. Стави, Ванюшка, седни. Айде, пей, мама. Какво си има намаление? Пей, бабо, пей. Айде, рисувайте. Пей, мама. Пей, де. Я нарисувай едно слънчице. Ти я нарисувай едно слънчице, мама. Слънчите работи са днеска. Нарисувай жабка. Нарисувай, мама, жабка. Пей, мама, пей. Марти, мълчи, че слушаме детето сега. Даже ми любимата. Естествено. Освен да Браво! Хайде високо. Това след два шоколада бомбона е така. Или след един. След колко е като... Два след два шоколадови бомбона. Да. Виж това, певческите си таланти. Музата след два шоколадови бомбона. Тейче, кой изяде, мама, двата бомбона? А вкусни ли бяха? Ще паднеш, мама. Марти, хвани я, бе. Ще тупне ли така? Хвани я, Марти, че снимам. Кой ще бъде туфтара? Ето го, жив. Вижте колко е хубаво. Малкото вие. Хопатя. Тия. Коти. Много после се настава, значи. Да. Не виждам тук нещо повече. Коти. Я да чуем как пеещите. Тея, кажи, мама, какво ще кажеш на вълка? На вълка, на лошия вълк, какво ще му кажеш? Много здраве. Да ни яде прасенцата? Така ли, тати? Марти, тъмно ми е така. La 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 la.